на нашето тяло, на нашето мистично тяло, църквата. И тези думи от Светото Евангелие идват като наставление към тях, към тяхно житейско ръководство, към техния житейски пътеводител. Защото Христос именно за това ни предупреждава, именно за това казва, не дейте, защото знае, че ние сме такива, защото знае, че ние сме обичани, защото знае, че стихиите световни много лесно ни повличат подир себе си. Затова и в Евангелието, което се чете на кръщението, два пъти се повтаря: учете, идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите, още веднъж повтаря, да пазят всичко, що съм ви заповядал. Ето ги неговите заповеди. Те са да не бъдем по-глупави от птиците небесни, които не се грижат за нищо, а Бог се грижи за тях. Да не бъдем по-глупави от полските цветя, защото дори премъдрия слово във всичката си царска пишност не се е облякал като един от тях. И в следващото изречение всички тези красиви кринове, по-красиви от Соломон, той нарича трева. Трева, която изсъхва и повяхва и се изгаря. Така както в 102 псалом Свети цар Давид казва: дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй отцъфтява той, понесе се над него вятърът и няма го и мястото му, вече го не познава. Именно защото дните ни на този свят са преходни, в тази преходност ние трябва да осмислим вечността. Именно за това е кръщението. Тук да предвкусим вечността. Чрез кръщението ние ставаме общност на Христовата църква, която е и на небето, и на земята, която е и човешка, и божествена. И предвкусвайки, ние, свършвайки земния ни път, продължаваме по същия път, по който сме вървяли през живота си. Накъдето сме се запътили другите, накъдето сме се запътили през живота си, там ще стигнем края на краищата. По който път, както сега, като пътувахме насам, шофьорът нагласил на GPS-а, сяна, едно сяна, ако беше нагласил Ямбол, щяхме да отидем на Ямбол. Накъдето сме се запътили? Ето ние сме се запътили към Царството Божие. Дай Боже да вървим вярното пътя, да спазваме пътя и въпреки неблагоприятните метеорологични и климатични условия, да стигнем до целта, за която, към която сме се запътили. Защото винаги има неблагоприятни условия, винаги има спънки. Гладък е пътя, само Христос се казва. Гладък е пътя, който извежда към гибел. Пътя, който води към Царството Божие, към правдата, е труден. Като че ли е по-лесно да бъдеш егоист, затова мнозина изповядват идеологията на егоизма. По-лесно да бъдеш себелюбец, само за себе си да се грижиш, само за себе си да мислиш. Казвам като че ли, защото в край на краищата това не е вярно, не е по-лесно. Като че ли е по-трудно да вървим по Божия път, но когато вървим с любов, този път е изпълнен с такава огромна радост, че не се забелязва трудностите, както винаги давам този пример, като бяхме с отец Георги, с отец Добромир на Атон, как отивайки по един път към манастира Ивирон, вървяхме по надолнище, връщайки се по същия път, би трябвало да бъде на нагорнище, пък то пак беше на надолнище. И в двете посока се на надълнище, защото вървяхме с радост и с любов и не беше леко и не се строеше на надълнище. Така и пътя е лек, когато го вървим с любов, а именно за това сме събрани в общност, защото никой не може да върви по този път сам. Или ще се заблуди, или ще се спъне, ще се щупи крак и ще остане като онзи там пътник, където разбойниците го изпонаранили и покрай който минал един, минал втори и не му обърнал никакво внимание, докато най-накрая един чужденец, еретик, сектант се намерил да му превърже раните с елей, с вино и с любов. Затова Бог ни е събрал в общност да се подкрепим, да се превързваме раните, да си лекуваме раните на телата и на душите, защото всички сме изпоранени, защото всички сме слаби и немощни.
защото всички сме по-глупави и от птиците небесни, и от полската трева. И въпреки, че Господ ни казва, не дейте, не все така мислим какво да едем и какво да облича. Нека това наставление, с което църквата се обръща към Георги и към Теодор, нека един друг да се подкрепяме, за да вървим заедно, подкрепяйки се по пътя, който извежда в Божието царство, славния път, който води към Бога. Амин.